66-годишният Гензанта Кимура живее в Окаяма и има собствени школи по айкидо в цяла Япония. Единствената школа извън родината му се намира в Пловдив. Шиханта Кимура притежава плюс 10 дан, което е извън майсторска степен и което го прави единственият състезател в света с подобна степен. Плюс 10 дан се дава след единодушно гласуване от няколко японски специалисти. За да бъде присъдена, състезателят трябва да има особени заслуги. Такемура въвежда изцяло нова своя система за отбрана, при която се използват всички самурайски умения – бой с тояга, с меч, с въже, с голи ръце и прави микс от тях. Стилът се нарича Генсей Рю Айкидо. Будо спортовете се практикуват, за да следваш избрания път. В будо понятието път може да се преведе като цел. Майсторът по айкидо е познавач на самурайските мечове. В историческия музей в Пловдив се съхранява 69-сантиметрова катана, намерена на бойното поле след руско-турската война. Господин Такимура успя да разгуби дръжката на меча и да разчете това, че меч е направен между 1660 година и 1868 година от група майстори в град Едо, старото име на Токио, от групата на Сейко Ямадзава. Шиханта Кимура идва в Пловдив за четвърти път. Първото му посещение е през 1997 година и тогава дава първото си интервю. 14 години по-късно Такимура получи копия от интервюто лично от автора. В отговор сенсей направи нещо, което самураите не правят. Предаде в ръцете на журналиста самурайския си меч. Японските майстори на айкидото и пловдивските им последователи ще направят открита демонстрация на 7 май от 19 часа в зала Олимпиада в Пловдив.